Това е целта, човек, да сме тук. Това е стримването. Угаждаш на хората. Докато някой ден не ти падне пердето, не станеш егоист и не си кажеш: днеска ще играя примерно тази игра и е някаква супер тъпа игра, брато. И накрая на деня си даваш сметка как има хора, които просто те подкрепят безгранично, защото са стояли и са гледали как ти играеш някаква супер тъпа игра, от която те нищо не разбират. Не визирам тази игра в момента. Това ще остане черното петно в сезона за тях, човек. А. Сега манячето, на което беше подарено съб на някой друг, така ли? Twisted Crest. Много ви благодаря, момчета. Евала. Мерси, мерси, ще допринасяте, човек. Яша. Санджи Яша, бате. Еври, бари на магари. Да, да, ти каза, че сутринта имаш матч. Бихте ли или? Това е неудобен въпрос. Все едно да питаш някой жена за възрастта й. А! Ейпъл, коко нът. Кода ти я работи? Ейпъл, коко нът. Може да даш щит. А, да, пълни ми щита, е. Това не мога да го ползвам. Тия деца си ги харесал. Забравих му името, не съм го чувал никога, момчето. Какво се случи тук, е, брат? Аре, какво правиш? Спри... Молец са, човек! Само един път отсили някой! Въй, човек! Ааа, не, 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 не! Няма намери. Maybe. Когато преследваният стане убиец. Само едно искам да ви споделя. Нямам ни най-малка идея откъде имах толкова много ресурси, за да изкарам през цялото време да стоя толкова много и да бягам. Абсолютно ни най-малка идея нямам откъде дойдоха тези ресурси. Но се радвам, че ги имах. Батка, това не може да е човек. Гарантирам ти, че това не може да е човек.
Не може да стоя клекнал на едно място и да съм супер слаб и той да не може да му оцели, бе, братле. Something's wrong, man. Ще взема и тая пушка. Something's wrong, man. Те са тук, кога ги построиха тези неща? Фортови, мортови. Аз не съм чул никой с никой да се стреля. Маняка се намери кола и избяга. Здрасти, бебчо. Аз съм твоята леля. Какво маняче, баткс? Зоната тръгнала, молец. Чакай малко, е, пич. Ни овца, гармим тук, е! Скари, обате. Стари приятелю, от кога не сме се виждали? А! Е, това е вече някакъв млад шофьор. Опа, скочи, къде отиваш с Лодоря да видим? Плуваш се. Въй, маняка почна да стреля, да строи, направо не знае какво става, братле. Паник. Паникинг. Направи ме играч! Направи ме щастлив, този ден не е сив. Аз трябва да пушвам към него всъщност. Факт, който не бях взел в предвид.
What? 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 На колко живот бях, бе, братле? О, не си сериозен, брат. Въй, какъв маняк, човек. Беше на един хит на 13 живот, ма уби. Уби само един път стрел на човек. Много са добри, момчетата. Много са добри. Той този, виж как стои, човек. Как ще го победиш накрая, даже и да останеш срещу него.